Малко повече са промените при сините. Патрик Габриел Галчев, Карл Сухене, Евертон Бала и Рикардиньо са в стартовите 11. Трима от тях се завръщат след наказание. А Евертон Бала по-скоро на игрището заради отсъствието на Фабио Лима. Може би в идеалния случай Николай Костов ще види Фабио Лима и Мари Петков по крилата. Макар че от началото на полусезона Николай Костов очевидно залага в огромен процент от двобойте на, както ги наричаме, обърнати крила, или иначе казваме от дясно играе човек с синен ляв крак. Все пак Марин Петков днес започва от ляво. Ари Кардиньо пробива шпагат на Велко Еленкович. Нарушение на младежкия национал на България. Няма да има картон от Радослав Гидженов. Може би, защото говорим за втора минута от двобоя, но ако приемем, че и Еленкович игра стоката, ако Радослав Гидженов вижда това като нарушение, съвсем спокойно би могъл да вдигне жълт картон. Може би наистина на ранния етап от двобоя е причината. За сега все още е жълт картон, за когото и да е на игрището да няма. Гидженов предупреждава Патрик Габриел Галчев, че трябва да изчака сигнала, за да изпълни свободния удар. До топката се намира и още един футболист в синьо. Това е Джават Ел Джемили. Но чак толкова отдавна в домакинство Патрик Габриел Галчев вкарва пряк свободен удар, но от доста по-различна позиция от тази, която сега има. И по-логичен изпълнител изглежда Джават Ел Джемили, имайки предвид начина, по който двамата са построили до топката. Късно изпълнение също е вариант. Точно такъв предпочита Джават Ел Джемили. За Тодинга Патрик Габриел Галчев втори стреля. Спасяване на Светослав Вуцов. Първи добър шанс за Левски и аут след опита за успешен дрибъл на Рикардиньо. Всъщност колебилата топка, която прати към Патрик Габриел Галчев от Джават Ел Джемили, се оказа бонус, защото Галчев елинира съперник и стреля. Жълт картон за футболист на Славия. Емил Мартинов е човек, който е официално предупреден. Съдията дава корнер. А най-вероятно картона на Мартинов е за оспорване на съдийско решение. Но ако той претендира, че това е трябвало да бъде аут, има всички основания да го прави. Така или иначе, едва ли това е ситуацията, която ще реши двобоя. Да, Рикардиньо играе с левия крак. Самия бразилец беше достатъчно разочарован за своята реакция, за да покаже, че той не иска корнер. Съдията даде такъв, без значение, той ще бъде изпълнен късо към Марин Петков. Хубав подаване от Марин Петков. Евертон стреля. Хубав изстрел. Още едно спасяване на Вуцов. Два точни удара от Левски за под 4 минути футбол. И първа добра намеса от талантливия страш на белите Светослав Вуцов, който пази и за националния отбор по време на паузата за срещите на България срещу Азербайджан и Танзания, от които образно казано взехме 4 точки. Равенство и победа. Все пак беше част от турнир ангажимента на българския национален отбор. Още един корнер от Левски е изпълнен. Този път от другата страна топка към Марин Петков. Остро подаване и Рикардиньо стреля и този път Гидженов свири аут. Невероятно начало на срещата, особено от гледна точка на тима на Николай Костов. Много хубаво отиграха тук сините и подобна комбинация със сигурност е тренирана. А Светослав Вуцов сякаш трябваше да се справя и с рикошет на човек от бяло пред себе си, който докосна топката с глава. Трудно спасяване от Вуцов, макар че на пръв поглед топката е в него. Владимир Николов беше човек, който поставя главата си на пътя на удара. Кристиан Димитров отиграва спокойно, без да е пресиран от човек в бяло, чистен от Кенян Вандеркап. Генев е надскочен от Рикардиньо. Евертон преследва Керчев. Той връща на Вуцов. 158-ми път. Левски срещу Славия за първенство. Сините преследват победа номер 80. Или иначе казано почти всеки втори двубой. Или засада на Евертон. За сега играта е пусната да продължи. А Левски отнема задушаващо темпо от сините в началото на матча. Задушаващо за Славия най-вече. Няма нарушение срещу Джават Ел Джемили, въпреки че човек в бяло не докосна топката, а Охене я връща в притежание на домакините. Малко бавно връщане от Кристиан Димитров. Владимир Николов с добър шанс за Славия. Сменя посоката Владимир Николов. Позабави се, търси комбинация, не успя да я намери и Левски успокоява ситуацията, която на момент изглеждаше доста притеснителна. За момент, простете. Марин Петков силно начало, със сигурност има самочувствие от много красивия гол, който вкара срещу Полша и то в гостуване срещу дружина Полска. Пламен Андреев. Той пък остана на пеката за срещата на младежите. Мнозина от феновете на Левски бяха разочаровани от това решение. От перспективата на младежкия национален отбор най-важното беше чистата мрежа и победата, която беше извоювана, но сигурност Пламен Андреев има своите доводи.
Алекс Голяк на вратата на младежите. Като той разиграва с Келен Вандеркап. Сектор Анс Леон Георгиев Спарухов вече изглежда близо до 100% пълен. Очаквано в ден като днешния, с форма като настоящата, Левски да бъде традиционно силно подкрепен. 7 кръга са без поражение с Количани. Само Удогорец има повече точки от началото на годината. Левски събра 13 от 15. Не само бройката на привържениците, но и гласната подкрепа, която дават на своя отбор, прави впечатление от началото на двобоя. Колкото до формата на Славия, в миналия кръг това беше първо поражение от края на 2023 година, когато Черно море надигра белите. Сега това направи друг тим от топ 6. Локомотив Пловдив същата цел преследва и още един състав от частицата Левски. Както каза Божидар Искренев, дори Левски да има 1% шанс за титлата, този процент ще бъде преследван, разочароващо центриран от Артан Тумбак. Аут. Така иначе включване от крайна бранителна за Томир Загорчич показва, че Славия не е тим, който ще се прибере, за да играе цял матч в нисък блок. Загорчич, който има не просто 4, а 4 пореди победи на стадион Георгия Спарухов и всичките с по 2 на 1. Бивш наставник на сините в лицето на Стойчо Стоев също има 4 победи тук като гост, но тези на Загорчич са поредни. Още един бивш наставник на сините, пък например Георги Дерменджиев, е печелил тук само веднъж като гост. Хубаво остави топката Патрик Габриел Галчев, тя стига до Евертон. Галчев с ниско подаване, Рикардиньо. Евентуално можеше да стигне топката, но тя бе пресечена от човек в бяло. Преди това пък Джават Елджи Марина успя да стигне до нея, а Охене връща на Кристиан Димитров. Стар познаник с Николай Костов от съвместен престой в Ботев Пловдив. Съм логично, Николай Костов не искаше да говори толкова за отсъстващите. Много амбициозно и вероятно, когато той каза, че не мисли, че предстоят тежки и отговорни мачове на неговия тим. Противодействие между най-добрите. Това каза Костов за програмата на Левски. Славия сега, Лудогорец, ЦСКА и Черноморе. Следователни кръгове, за да приключи всичко с среща между Левски и Берое в края на редовния сезон. Нарушения срещу Джават Елджимини, Велко и Еленкович понатрупа нарушения. След това във втората минута, сега втори фал на Еленкович. Невероятен двубой изигра той срещу Полша. Два на сърби обличили екипа на България. На стадион Георги Спарухов днес като гости за Томир Загорчич и Велко Еленкович. Емил Стоев получава, цунами също него, успял да центрира Стоев, Галчев с уверено изчистване, прати топката достатъчно далеч и без тя да отива в човек в бяло. Много правилно, в подобни моменти топката трябва да се чисти успоредно на от линията. Тъче вече е изпълнен Стоев. Също двама е Стоев, може би игра за корнер, не го спечели, тъч за Левски. Сините играха контрол с спортист Слогия на стадион Георги Спарухов по време на паузата. След 565 дни без футбол, Билал Бари се завърна с гол, а контролата срещу шоколадите беше от две полувремена по 35 минути. И като говорим за приятелски срещи, Ботев Враца обърна Славия в столицата. Николай Христов вкара за столичани, а добрата новина за тях беше завръщането на Георги Търтов, който обаче днес не попада в групата на Загорчич. Търков, който се контузи в първия кръг в Велико Търново. Когато за последно Славия регистрира чиста мрежа като гост, днес тази задача ще е много тежка. 0 в гостуване на Левски. Също резултата на сините. А може би още по-тежка задача за Славия ще е да вкара на стадион Георги Спарухов предвид на стоящата форма на Тимона Костов. На Евертон
Марин Петков и Келиан Ван дер Кап. При евентуален жълт картон днес ще препуснат гостуването в Разград средата на следващата седмица, сряда, за да бъдем точни. Добра тактика от Евертон. Ван дер Кап. В такъв етап от сезона сме, че контузии и наказания се трупат и конкретно Левски беше ударен много силно от отсъстващи имена. Още един път Галчев е много навътре по терена, за да влезе част от разиграването, по-скоро дори като полузащитник тогава, когато Левски изнася. Това не е за първи път подобен подход от Николай Косов. Много модерна визия в това отношение от родения в Добрич старши треньор. Галчев за Ван дер Кап. Охене е свободен, имаше време да спре, да се огледа, само че визията му беше добра, неточно подаване към Евертон. Старата закачка между Славия и Левски, когато става въпрос за цени на билетите в гостуванията на сините. Успокои се темпото след много силния старт на Левски. Още една неточност от Охене. Такава и от Цунами. Левски не е най-концентриран отбор на света в последните една-две минути. Емил Стоев подава късо за Ертан Тобак, който с остро центриране пада на тревата. Ертан Тобак много трудно ще получи дюспа. Първоначално такава не е отсъдена. Вече дали Валентин Железо ще намери очевидна грешка на Гидженов, ще разберем се малко. Елджи Мили, категорично нарушение от Велко Еленкович, трети фаул на младежкия национал. Тук неговите забележки не са към съдията, а към съотборниците му. Около 47-8 метър се намираше Велко Еленкович и трябваше да действа, независимо дали с нарушение или с чисто отнемане на топката. Кристиан Димитров знае, че Пламен Андреев е зад гърба му и връща към младежкия национал. Все повече са информациите, че Даниел Наумов идва в Левски през лятото. Много трудно. Вече доказани имена в ФБ Лига като Наумов и Пламен Андреев ще се борят за едно място. И по-скоро сините си задават въпроса при привличане на Наумов, сините привърженици, или това не е обвързано с продажба на Пламен Андреев. Рикардиньо. Много раздвижен нападател Рикардиньо. Хубав диагонал към Марин Петков. Младият българин влиза навътре. Търси двоен пас. Топката стига до Патрик Мисович. Той стреля. Пак спасяване на Вуцов за трети път от началото на двобоя. А Патрик Мисович великолепно се вклини в наказателното поле на Славия. Дали беше търсено двойно подаване с Марин Петков? Няма чак такова значение в случая, защото Мисович беше на добра позиция. Охене. Този път Охене не губи топката. Тя остава притежание на Левски. Тъч, който Цунами ще изпълни. Добро хвърляне за Рикардиньо. Също и Еленкович. Рикардиньо опитва да продължи с гърди. Пак Мисович в наказателното поле на белите. Много агресивен Левски. Чисто като позициониране. Високо стои Джавата Елджемили. Виждаме, че и Мисович го прави. Мисович, който да, теоретично даде асистенция за неописувания гол на Фабио Лима в Пазарджик. Ставаше въпрос за пас на крак, след който Фабио Лима се обърна и стреля така, че Левски да вземе 30 точки. Имаше и предпузване на човек в бяло. Може би тук проблема за Мисович беше, че трябва да стреля с левия крак. След това вътре ще хитрува и това не изненадва никого. Николай Кръстев е на пейката на Славия днес. Биш вратар на Левски. Това означава, че Георги Петков е извън групата. А Джавата Елджемили владее на скорост.
Мари Петков очаква подаване от ляво. Дживат Елджи Мили напредва, след което стреля и пак спасяване на Вуцов. Абсолютно песен на играчите пред себе си, на полевите футболисти, на Светослав Вуцов. Моментална гневна реакция след удара, който спаси твърде леко от гледна точка на Славия. Дживат Елджи Мили проби, но спомнете си гола на Дживат Елджи Мили за 3-0 в Търново. Елджи Мили е много силен на дрибъл. Може и да завършва успешно. Вкара два пъти срещу виолетовите за много силното второ по време, което Левски изиграва в Старопрестолния град. Има ли засада на Евертон? За сега играта е пусната. Ако няма засада, това ще е корнер за Левски. Елгофудер. В случая заставането свърши работата за Светослав Вуцов, но Славя няма право да пуска Дживат Елджи Мили по този начин. И пак човек от Левски, който стреля, трябва да го прави с левия крак, което не е оптималното условие за Дживат Елджи Мили. Ето я тази реакция, за която стана дума. А корнера вече е изпълнен. Много любопитно връщане към Патрик Габриел Галчев. Мари Петков с левия крак. Левски изглежда много разнообразен в стандартните ситуации. Не си получава, ако не греши, четвърти корнер. Със сигурност по време на паузата Николай Костов е имал повече време за тренировки и по всичко личи, че е наблегнал на статичните положения. Крайна сметка от стандартна ситуация падна и гола на Билал Бари срещу Спортист Своге. Много красив гол от Бари. Доста трудна ситуация. А корнер е изпълнен. Патрик Габриел Галчев отново. Левски прави така, че човека, който играе с топката, веднага след изпълнението на корнера да е свободен с пространство около себе си. Абсолютно комплименти за сините за начина, по който изпълняват най-вече еговите удари от началото на двобоя, но не само. Въпросът е, че ударите се трупат и те са преимуществено точни. Тумбак. И макар Славя да е без удар, белите изглеждат опасни. Чунгдо. Опитно разминаване между визията на Александър Димитров за Томир Загорчич. Чунгдо беше резерва за България срещу Полша. От отбора на младежите. Тогава Кристиян Стоянов беше титуляр, днес пък Кристиян Стоянов е на пейката. Разбира се, тук и физическия фактор може да е взет предвид от Загорчич. Засада на Тумбак. Нормално е той да е по-активен от Венцислав Керчи в предни позиции. Профила му е по-офанзивен. Андреев за Кристиян Димитров. Почти 20 страхотни минути на стадион Георги Аспарухов от гледна точка на интригата. Естествено баланса в историята на Левски срещу Славия е в полза на сините и от гледна точка на голвата разлика предвид повечето победи. 265 на 154. Когато Левски е домакин, независимо къде, победите са 42 на 15. А головете отново почти двойно повече, 137 на 69. Но ако има отбор, който създава проблеми на Георги Аспарухов, това е състава на Томир Загорчич и цялостно Славия в историята. Да победиш Левски 15 пъти като гост, изобщо не е за подценяване. Всъщност победите на Славия за първенство срещу Левски визити са почти толкова, колкото и у дома. 18 срещу 15. Владимир Николов. Венцислав Керчев. Фудър на Венцислав Керчев. Успоредно на гол линията. Аут ще бъде крайното решение на съдята. Но ето, че и Венцислав Керчев ще се включи в атаките на Славия. Не само Артан Тубак, както беше до сега. Ключовата роля на типичен централен нападател, който може да излезе на позиция, да запази топката и да я разпредели за свой съотборник. Това беше Керчев.
Много малък стана ъгъл пред Керчев и ако намери пространството през краката на Пламен Андреев, той намери очертаната на вратата Керчев. Евертон отляво, Марин Петков отясно. Това също е по-скоро промяна в игровия стил на Левски през новата година. Много по-стандартни бяха позициите Уелтън отляво, Роналдо отясно. Не казваме, че те не са се сменяли. Може би откакто ги няма, тези ротации са по-често срещани. Решение срещу Джават Елджемили беше препънат от Емил Мартинов. Беше футболист на Арда и ЦСКА 1948 има картон. Нечето говорим за втори. А ние сме в средата на първата част. Марин Петков с чудесен финт. Подаване за Патрик Габриел Галчев. Той връща на Марин Петков. Спира топката, Марин Петков пада. И сега тежката задача е пред Валентин Железов. Да разгледа повторенията и да каже допуснал ли е според него Радослав Гидженов явна и очевидна грешка. Контролира топката Марин Петков, Емил Мартинов посяга. Контакт има. Сега вече въпросът е каква е преценката на Валентин Железов. Дали той разсъждава тук би могло да има дуспа, но това не е очевидна съдийска грешка. Или Железов просто казва тук дуспа няма. Очевидно е едно от двете. Тумбак. Ниско подаване от Тумбак. Изчистване на Марин Петков. Контактът обаче беше на лице. Марин Петков добре смени посоката. Елджемили. Този път чиста изява на Еленкович. Тъчи за Славия, нищо че Охене го изпълни. Така от Съди Гидженов поне. Посегна Емил Мартинов. Най-малкото можем да кажем, че рискува полузащитника. Каквото и да решението на съдиите, това не отменя от добрата изява на Марин Петков и самата смяна в наказателното поле на посоката и изпълнете си повеждането на топката преди това. Преди да подаде на Галчев. Тумбак се подхлъзна. Рикардиньо завъртя се бразилеца, намира Мислович. Той е за Марин Петков, той е за Галчев. Топката се връща в Патрик Габриел Галчев. Тук вече със сигурност Керчев игра с топката. Още едно добро действие от Марин Петков, въпреки че не преодоля двама, беше близо да го направи. Такива красиви голове, като този на Марин Петков в Полша, няма как да не трупат върху самочувствието му, което и без това е добре подплатено от качествата му. Удар на Патрик Мислович и пак с левия крак Мислович. Тони Тасик беше подкрепата за Вентислав Керчев. Ние говорим за включванията на бековете, но също толкова ценно за Славия ще е крилата да подпомагат крайните защитници в фаза отбрана. Един шанс пред Марин Петков да демонстрира своите качества. Цунами. Еленкович избива. Почти всичко се върти около Еленкович в отбраната на Славия. С изключение на мача от този сезон, когато Левски спечели с 2 на 0, 10 поредни срещи между Левски и Славия бяха решени с гол разлика. Не случайно говорихме за традицията в това съперничество. Мачовете да бъдат драматични. Ще
що се отнася до мача в Овче купел през 2023-та. Червен картон на Фадига в 23-та минута, последван от голове на Роналдо и Уелтън. Шпагат от Чун Доа, който е отсъден като чист. Някой ще каже, че това беше прекомерна агресия от Чун Доа. Радослав Гиджиян забавя подновяването, но защо? Доста застрашаващо здравето на Мари Петков беше действието на Чун Доа и контакта идва преди този стопката сякаш. Костов не е от хората, които ще започват интервюто след мача с разговори за съдията, но вероятно има своите различни виждания. Евертон. Сменя посоката Евертон. На пъти да елиминира Емил Венцислав Керчев. И да, Емил Мартинов беше и двамата номерата им завършват на 7. Първоначално си го беше преодолял Евертон, когато беше изритен от Емил Мартинов. А не само Николай Костов, но и част от привържеността Леско, които видяхме вече предпоследния кадър, имат какво да кажат на съдята. Естествено, Сириш, един от най-отговорните мачове в кръга, не е лека задача. В крайна сметка и при съдиите падат за мачовете на националните отбори, оказва своето влияние. Точен пас към Владимир Николов, а може би имаше и засада. Сега вече и гласно Николай Костов разговаря с съдиите, по-конкретно с асистента Иво Колев, с желание за сата да бъде вдигната. Атомбак много ходно кръво за Вуцов. Някой ще трябва да го пресира, защото Вуцов би стоял и до 90-та минута с тока в крака, ако няма кой да го притесни. Това прави Рикардиньо, Вуцов се справя. Много силна игра за Вуцов в началото на мача. Вуцов изигра 45 минути срещу Азербайджан, на използвана резерва срещу Танзания. Титуляр за България в последния матч беше Иван Дюгеров. При това срещу Танзания пък от първата минута започна Димитър Митов. Като добавим Даниел Наумов, разбира се Пламен Андреев. Изписък с още вратари. Конкуренцията на тази позиция в националната селекция е факт. А това радващо. И като говорим за Пламен Андреев, той не допусна гол в последните три мача на Георги Спарухов срещу Крумоград, Ари, Локомотив, Пловдив. Тоест, това не просто са чисти мрежи. Това са чисто мрежи срещу силни съперници. Галчев. Хубава топка от Галчев. Рикардиньо може би да вземе главата на Цунами. Живата е от Джимили. Отново демонстрира своя дрибъл. Иска топка, която е избита от Емил Мартинов. Охени изчаква за тъч синьо. И хвърля към Рикардиньо, който сега е далеч от наказателното поле на Славия. Чун Доа пресича паса. А Томбак избива напред. Много тежка задача за Владимир Николов. Само, че той се преборва с Кристиян Димитров. Прави го чисто според съдиите и влиза в наказателното поле. Сменя посоката. Много хубав удар. Страшно силен, но и неточен. Ако си централен нападател на гост на стадион Георги Распарухов, трябва да действаш точно по този начин. Да се бориш до последния момент за всяка една топка, която можеш да отнемеш. И когато си сам, просто да играеш сам. Не да чакаш и да действаш. 66 притежание, процент отношение на Лески върху топката.
Очевидно, Венцислав Керчев претендира, че е бил ударен от хвърлен предмет. Дали това се е случило, ще потърсим от ускоренията. Рикардиньо се намеси в ситуацията, получава жълт картон. И се чуди тук и още някой да бъде официално предупреден от Гидженов. Тони Тасев по традиция част от подобни разправи. Сякаш беше ударен наистина Керчев. Видя се нещо, което отскочи, но дали от лицето му той се хвана или по-скоро от темето му. Сигурност нещо полетя. Или от привържениците на Левски, може би там. Бързо нападение. Славия го преустановява. Сигурност за засада на Владимир Николов. Така че той остава топката да стигне до Келен Ван дер Кап. За да не влезе в активна позиция, той просто изчака нидерландеца. Пламен Андреев трябва да бъде внимателен. Шпагат в ръката на Пламен Андреев, който се справя чудесно и дори намира Вендерсон Цунами. Евертон Бава не подава с първото докосване, влиза навътре, търпелив беше бразилеца, но не успя да намери Цунами. И сега зоната на Цунами е свободна, точно там пас получава Емил Стоев. Карлос Охени отива, за да покрие зоната край тъчлинията. Владимир Николов дигна главата, видя Тони Тасев, просто не успя да го намери. Двоен рикошет, Карлос Охени спасява корнера, но дава тъчна Славия. 33 минути вече на стадион Георги Аспарухов. Без голове, но с емоции и сположения. И то спасяване на Станислав Вицов. Двата тима не са правили равенство в 14 последователни срещи. Последното време е от финала за купата през 2018 година. На Галчев. И пак той е само, че този път в краката на Чунгдо. Чунгдо с удар. Пламен Андреев е достатъчно стабилен, защото двама очакваха за евентуална добавка. В случая по-отговорната задача на Пламен Андреев беше да ни им даде шанс за втори удар. Позицията му беше великолепна. А удара беше силен. Една отнета топка от Венцислав Керчев, който напредва между двама. Чиста игра, категорично чиста игра от футболист на Левски. След това дърпане в кръг от Венцислав Керчев, който макар да е ляв бек, беше най-напред от всички в бяло. И трябваше да направи нарушение, за да не стане това, което се случи с Цунами преди малко. Атака през зоната му. Марин Петков не удържи, не се изглежда Марин Петков на моменти. А все още говорим за 20 годишен футболист. 5 гола и 3 асистенции, 23 мача от Евролига лига този сезон. Както вече споменахме, 4 жълти картона. И като говорим за официални предупреждения, днес те се трупат. Тасев. Рикардиньо опита да смени посоката. Рики, както го наричат неговите съотборници. И пак само чувствието на джевата Елджи Мили. Вижда се, че индивидуални играчите на Левски са успокоени в добрия смисъл от добрата серия от резултати през годината.
победа. Днес те ще задминат ЦСКА като третия най-добър домакин в първенството. За сега ЦСКА има мач по-малко от ЦСКА у дома. Еленкович. Ертан Тумбак с добра визия. Тони Тасев има шанс да играе с топката, защото тя прескочи Галчев. Тежко е в такива моменти да прецениш след отскока и къде ще отиде подаването. И Галчев не успя. Великолепно спиране от Рикати. Остава на Виктор Генев. За него това вероятно е първо нарушение. Не само бивши играч, но и юноша на Левския Генев. Винаги безкомпромисен. Здрав физически футболист, който играе здрав футбол. Емблемата на Левски подхлъзна Владимир Николов. И това буквално казва. Джевател Джемили. Ако този диагонал стигне до Марин Петков, ще стане много опасно, но Керчев избива с глава. Все пак Марин Петков. Няколко си подавани от лескарите. Охене намира Мислович. Той за Рикардио. 1-0 за Левски. 38-ма минута. Още едно хубаво подаване от Мислович, което се превръща в асистенция благодарение на красив гол от доста сериозна дистанция извън наказателното поле. Рикардио радва всички фенове на Левски, Васко Сираков и цялостно окото на ценителите на футбола, защото Рикардио вкарва много красив гол. 1-0 за Левски. Моментално стреля централния нападател Патрик Мислович, се отчита втора асистенция с по-силен си ляв крак. Намери много добре Джевател Джемили, но трябва да бъде оценена работата и от Карло Сухене. Също спря топката и след това стреля Рикардио. Но първото докосване му позволява да отправи второто. Светослав Вуцов трудно можеше да реагира на подобен изстрел. Ето заради това Рикардио липсваше във великото турниро, когато беше наказан. Ето заради това Рикардио е ценен играч за Левски. Той вкарва 7 гол през сезона в ФБ Лига, към които има и 4 асистенции. Сините снаряди продължават. Левски вкарва, но Левски вкарва и красиво. Трудно нещо ще отмени този гол, който вече е потвърден. 1-0, играта е подновена. Слави изпълнява център. Ако тук очевидната дилема е защо беше останало време и място на Рикардио да стреля, то може би проблемите за Славия дойдоха от по-рано, когато Мислович получи в чиста позиция. Благодарение и на Карло Сухенев, че когато Левски развиши топката в средата на терена с няколко бързи, динамични, къси подавания, това веднага отвори ситуация. С подобна обстановка е трудно да отговориш. Левски води, феновете са в настроение и са достатъчно на броя, за да притиснат футболистите на белите. А Славия сега ще има нужда нещо малко повече от първоначалната стратегия. Патрик Мисович. Кара топката в краката на Патрик Габриел Галчев, който затрудни контрола на българина. Сините са един от най-добрите отбори в първенството, когато вкарат първия гол. Печелят 60-70% близо от тези мачове. Чисто е бита топката от Марин Петков.
Проблема на сините е, когато допуснат първия гол, в 6 такива случая те са печели само точка, но първо Левски рядко допуска първи. 6 от 25 мача е доста добър показател за това да допуснеш първия гол. Славя 4 точки, но ето забележете, цели 14 опита. Важното не е какво прави Левски, когато допусне първи, защото днес Левски повежда. Екардиния на фланга, Марин Петков. Много хубав пробив от Рикардиньо, намира свой съборник, който е съборен на тревата, на решение от Иван Минчев срещу Джевател Джемили. Много остри си играчите на Левски, днес с топка в крака, пробиват често, сменят своите позиции, атаките изглеждат на моменти непредсказуеми. Славя се задава въпроса как да отговори. Той вероятно някои от привържениците на белите в момента се опасяват от това, което предстои пред вратата на Светослав Вуцов. В следващите секунди предвид креативността в стандартните ситуации на Левски днес. Марин Петков. Топката е сравнително далеч от вратата на Вуцов, но пък защо не е Марин Петков да опита удар? Късо за Патрик Габриел Галчев. Пак Левски е нестандартен. Може би доста точна дума за начина, по който сините изпълняват стичните ситуации. Обичайно в щабовете на старши треньорите има човек, който се грижи конкретно за стичните ситуации. Джевател Джемили за Рикардиньо. Шпагат в краката на бразилеца Дуспа. Веднага жълт картон за Светослав Вуцов, защото този път белите имат претенции, че човека направил шпагата, е избил топката. Само да кажем, че ако варат мени дуспата, картон на Светослав Вуцов остава. Ертан Тобак обаче дава притежанието на Левски в много опасна зона. Рикардиньо реши да спира топката и след това да стреля. И тук гледните точки са две. Въпросът е на коя ще застане съдята. Защото човека от Славия, в случая Венцислав Керчев, играе първо стопката, но пък мнозина ще каже, че това е прекомерна агресия, от която Рикардиньо е наранен. А отделно, че дига левия си крак Керчев след спагата, доста грубо влизане от левия бек на белите. Но пък и феновете на Славия ще кажат, взема топката. Но реално Керчев посяга да играе стопката с левия крак, а го прави по-скоро в десния. Което означава, че шпагата на Керчев не изглежда най-контролирания. В общи линии Валентин Железов ще трябва да прецени сега на коя страна да застане на решението. На допира стопката или на прекомерната агресия. Със сигурност картона на Вуцов остава. Някой вече се приготви да заснемат изпълнението на дуспата. А това е Хосе Кордоба. Някои доста млади фенове. Днес е на стадион Георги Спарухов. Валентин Железов и Гидженов обсъждат ситуацията. Витомир Загорчев знае, че решението е определящо за крайния изход на двубоя, защото евентуален втори гол за Левски ще е много, много тежък удар по белите. При това говорим за два сравнително бързи гола в края на първата част. Трябва ли да се бавят понякога тези решения толкова?
се гледа не за самото нарушение, а за ситуация по-рано в атаката. И точно такава информация получаваме сега, че се чертае засада по-рано в нападението. Т.е. Железов казва, това решение е правилно, но да видим дали няма засада. Ето тук. Влияли обаче на играта Рикардиньо. Страшно заплетена става ситуацията. Защото Рикардиньо е в засада, но влияли на играта. И сега, както винаги ще кажем, че обичайно, когато съдията ходи да гледа ситуацията сам, променя своето решение. Обичайно не значи неизменно и не значи винаги. Да, Рикардиньо в момента на рикошета в негов съотборник наистина е в засада, но той влияе ли на докосването на човека от игра от топката? Или просто това е инстинктивно докосване, което не е повлияно от Рикардиньо? Само че Рикардиньо докосва и топката. Да, тя се отбива в коляното на Рикардиньо и това вече е съвсем друг ракурс на ситуацията. Защото тук вече категорично Рикардиньо е част от събитията. Ако Рикардиньо не играеше с топката, ситуацията може да бъде разглеждана по много начини, но контактът променя доста. А сега това нещо поне за мен не виждано. Асистент съдята да е там, до Радослав Гидженов. Аз лично си признавам, че за първи път виждам нещо подобно. В крайна сметка асистент съдиите имат повече познания около засадата от главните арбитри. Засада чрез Гидженов, заради това, че топката докосва Рикардиньо. Обобщаваме, нарушение има. Съдиите казват, че това е дъспа, прекомерна агресия в влизането на Венцислав Герчев, въпреки контакта с топката, но мал шанс за Лешки, засада на Рикардиньо по-рано в ситуацията. А, да, и картона на Вуцов остава. Но не и дъспата. Едната добавена минута изтече много отдавна. Това от тези ситуации, които по-късно се разглеждат на съдийски семинари и се обсъждат. В търсене на оптималните решения в бъдещето. Но наистина мал шанс за Рикардиньо. Беше тази засада, в която попадна, защото позицията му беше по време на влияние и владение на топката от Ертан Томбак. Елджи Мили. Спряне джевата Елджи Мили от Иван Минчев. Късо игра Иван Минчев, вместо да рита панически напред. Славя не е чак толкова наранено самочувствие, дори напротив. Смело геройско представяне от белите, въпреки пасива на Стоян Георгия Спорубов. Кони Тасев. Един на един ще е съвсем различен край на това по време. Този, на който фермата днес се надяваха. Минчев стреля на точен удар. И може би край на по времето, след като Пламен Андреев изпълни аута. Графиката е ясна. По време на подаването между Рикардиньо и Горинята е единствено Светослав Вуцов. Въпросът беше да се види този дребен контакт с коляното на бразилеца, защото в противен случай някой можеше да каже и то в немалко степен справа, че Рикардиньо не влияе на човек в бяло. Изключително интересна първа част. В крайна сметка тя приключва само с едно попадение. То е дело на Рикардиньо. Един гол, но пък е доста красив. Край на първата част нямаме търпение за втората, до тогава ще наблюдаваме и преинтересното ни коментар на студио.
и Славия. Гол на Рикардино в 38-та минута прави към момента, дава към момента аванс в полза на сините. На първото време, което откри резултата в полза на Левски, в самия край на първата част пък видяхме най-заплетената ситуация, към която ще се върнем съвсем след малко. Продължаваме да сме в компанията на Антон Велков и Емил Петров. Тони, въпросът ми е към теб. Впечатленията ти от това първо време, което предложи доста емоции определено. Първото нещо, което ще кажа, че слава Богу, че двата отбора оправдаха всичко, което очаквахме. Да, най-вероятно са очаквали привържениците на двата отбора. Чисто това, което видях, изключителна доминация на отбора на Левски игрова. Това, което могат да бъдат критикувани, че като че ли не са много стабилни в крайната си защита. Левски имат определено някои проблеми. Със сигурност това първо по време не премина точно по начина, по който Златомир Горчич му се искаше неговият отбор да изглежда, защото при статистика при 5 точни удара до 18-та минута, да. 19-та да. Минута, които на местите на Светло Вуцов личиха Левски от това да отбележи гол. Така че ще остава гола да го коментира Емил, но аз мисля, че най-важното, което е, че този матч оправдава и моите очаквания, това, което исках да гледам. Емо, преди гола на Рикардиньо, хващам се за казаното от Тони, този двубой оправдава очакванията като заряд, като изобщо като всичко, което носи като емоция със себе си. Конкретно за Левски, още едно много силно първо полувреме за тима на Николай Костов. Оправдали в частност Левски високите очаквания, тъй като ние говорихме с вас преди началото на двубоя за това, че това е един от тимовете по-настоящен в най-добра форма в FBET лига. И Левски изпрати още едно много силно първо полувреме. Аз дори си записах тази статистика, която Тони цитира. До 19-та минута Левски имаше 6 удара при 0 за Славия, а 5 от тези изстрели бяха дори точни. Ами аз първо искам да кажа, че динамиката на матча е изключително добра. Много рядко се накъсва играта, което за нашето първенство така не се вижда много често. И това е нещо, което най-много ми хареса в този матч. Можем да кажем, че и двата отбора със сигурност се опитват да се надиграват, да атакуват нещо, което всеки един неутрален фен иска да наблюдава. Не само футбола, който гледаме извън България, но и разбира се и в нашия роден футбол. Така че поздравления за двата отбора. А относно Левски, разбира се, поздравления за първото по време. Много силно първо по време, с доста добре създадени ситуации. Доста добре развити атаки. Можем да кажем, поне според мен, че повечето от атаките се развиват през центъра на терена, което трябва да кажем, че отбора на Славия там някъде се губи, може би, комуникацията между централните защитници и халфовата линия, защото, както виждаме, и това положение, ако не се лъжа, Елджимили, да. Да, мисля, че тръгна от, може би, 40 метра, водеше топката без нито един финт, стигна до удар на 2 или 3 метра от вратата, което е адски несериозно за мен. Но мисля, че отбора на Левски държи нещата до момента в свой контрол. Така, надявам се да не ги изпуснат, разбира се, защото имат така, от време на време тези грешки в защита, както каза и господин Велков. В крайната си защита имат някои грешки. Видяхме така, Кристиан Димитров направи едно добро извеждащо подаване за отбора на Славия. И мисля, че ако сведат тези грешки до минимум, а положенията, които имат пред вратата на Славия, бъдат отбелязани, този матч може да отиде на разлика. Вълшебен гол от страна Рикардино, наистина превъзходно изпълнение от страна бразилеца. Така и така, Тони, преди малко те призова да го коментираш. Кажи си това, което ти направи впечатление при този гол, след това, Тони, ще ти дам думата. Ами благодаря първо, че ми дадохте думата. Не съм сигурен, че мога така, нали, най-добрия анализ да направя, но все пак мисля, че завършващия удар е от висока класа. Той дори не се замисли. В момента, в който пое топката, много добро поемане, освободи си удар към близкия ъгъл. Доста сила вложи, изключително качествено отиграване за мен, което така не се вижда много по родните терени и, както казах, дори не се и замисли, което показва, че наистина има гол в нюх. Знаеш, кое много ми хареса? Това бързо боравяне с топката, т.е. без да губиш време, още с първото докосване, ти не само, че се умяваш да се обърнеш, то ни насочвам разговора вече и ти давам думата на теб, но още с първото докосване не само да загърбиш съперник, да се обърнеш, ами да я направиш достатъчно удобно, оттам насетне директно да изстреляш още с второто докосване, без да губиш време. Другото нещо, което искам да кажа, първо, че много често коментираме за качествените удари извън наказателното поле и те са повече дело на чуждестранни футболисти в българското първенство.
въпреки че на терена има играч като този петия човек, лакът брада Минчев, който също може да владее това нещо. Но тук в конкретната ситуация трябва да кажа, че да, някой може да каже, когато вкарат на един вратар гол извън наказателно поле, че винаги търпи критика. Първо, че ударът беше изключително силен. Изключително добре насочен. И второто, не знам дали забелязат, че въпреки всичко, двама защитници на Славия се опитват да противодействат и те са много, много близко до това противодействие. Това е нещо, което, нали, ако концентрацията на Светлио Вуцов в този момент, в самата ситуация е абсолютно чиста и на Рикардиньо не му се пречи, аз съм сигурен, че тогава може би да има и малко по-добра реакция. Но не трябва да изключим въобще факта за този топовен изстрел, опита за намеса на защитниците на Славия и това, че Рикардиньо в подобна ситуация по никакъв начин не спря крака си да се предпази в ситуация, в която той отчита, че вече е на ръба да бъде затворен. Така че изключителна класа в това попадение, което не намалява и класата на Светлио Вуцов, защото доста работа свърши и има доста неблагодарни неща в тази игра, защото както и защитници може да играеш супер и накрая едно леко изпреварване да те накара да си избъркал, но за да отворя някаква друга тема, казвам, че матча до този момент изключително ми харесва като заряд и като това, че има възможност още да бъде развит, защото не знаеме какво ще случи с облекалната на Славия и как ще изглежда Славия през второто полувреме. Заряд, напрежение, емоции, всичко това много ясно описано в заключителните минути и секунди на това първо полувреме. Ще ми се и от вас двамата да чуя прочета на тази ситуация. Емо, започвайте. Ами тук мисля, че всички се обединихме около това, че със сигурност има дуспа. Ако ситуацията не беше така преразглеждана за засадата, която се осъди, със сигурност дуспата е най-логичното обяснение в този случай. Но така, аз съм напълно съгласен. Един от редките случаи, в които съм съгласен с съдиите, извиняме Павлета. Но тук мисля, че се взе правилното решение, защото според мен също Рикардиньо влияе на играта с този опит, който има да поеме топката, което влияе върху върху мисленето и действията на Еленкович. Значи странно е, че винаги спорех с съдиите, когато можех да бъда наказан, а когато не мога да бъда наказан по никакъв начин. Си съгласен. Те вече толкова много се промениха нещата, че аз действително не знам какъв е прочита вече на ситуациите. Само ще кажа, че ако не беше това нещо, което аз също мисля, че е засада, влизането с такава скорост, ако трябваше да коментираме ДУСП... Не, според мен там няма никакво съмнение. Там нямаше. Там няма никакъв спор. Доста необмислена нито скоростта, да, нито начина по който... Прекомерна агресия, събра краката, да, на Рикардиньо, няма никакъв спор, че това трябваше да е ДУСП, ако я няма засада. Така. Ние видяхме, че тук беше въоръжена, освен главния съдия, всичките от ВАР и страничния съдия в ситуацията. Дали, Павлета, само да те питам... До момента не се случва. Да, понеже не съм го виждал. Главният съдия има възможност, т.е. това е в рамките на правилата. Нали? Главният съдия взима крайното решение, да, при всички положения, но той има право да извика част от неговия екип, в случая асистент съдията, който го подпомогне. Интересното е, че ако става въпрос тук за влияние на играта, т.е. ако Рикардиньо е играл с топката, това би следвало да е фактическо решение и да не го вика ВАР. Но тук го вика, което означава, че имаме други два критерия, или влияние на противник, в случая с явното си действие и опита за игра с топката, или този рикошет, който има в крака на защитника, Рикардиньо в случая извлича предимство, ако докосва топката. Ако не я докосва, си е влияе на противника. Значи единството нещо, което не сме видяли, да дойдат и двамата странични съди, да, нали, за момента само един е взе участие, но аз съм склонен да се доверя на това нещо, защото в крайна сметка... Не, и хубаво е, между другото, и това обяснение, което Павлета даде също. Абсолютно. Като допълнително уточнение е също, да, много ценно. Насочваме се финално към статистиката. Емон, съвсем накратко, моля те, очакванията за втората част. Очакванията ми за втората част са абсолютно същите, да видим абсолютно същата динамика и от двата отбора и силно се надявам, така както каза господин Велко, в съблекалната на Славия да е имало доста сериозен разговор и състава на Славия да излезе още по-мотивиран и да предложи проблеми за състава на Левски. Силното първо по време на Левски, подплатено с 8 удара, 6 от които точни, наистина прекрасна първа част за тим.
на Николай Костов. Толкова от нас на повремето. Връщаме се обратно на стадион Георги Аспарухов за втората част. Кажи. Важно е да кажем нещо, с което ще се прехвърлим обратно на стадиона, че Хосе Кордоба беше награден на стадион Георги Аспарухов за наградата си за най-добър защитник за 2023 година в ФБ Лига, тъй като по време на церемонията той бе с своя национален отбор игра мачове за Панама, така че получава наградата си от Даниел Горин. Само теб ще го казвам това. Доста положения, удари, спасявания на вратарите и два отбора, които правят всичко възможно да стигнат до победата. Това е днес Левски срещу Славия, където, уважаеми зрители, отново на стадион Георги Аспарухов, където абсолютно буквално казано нямаме търпение да започнем втората част между бели и сини, които показват своите качества, показват своите достоинства и като всеки един матч, гейните точки са няколко. Феновете на Левски могат да кажат, цяло чудо е, че водим само с един гол на фона на играта, която имаме. Защо обаче белите време да не кажат дадено, ако удара на Владимир Николов при 0-0 влезе, то сега Славия дори щеше да е фаворит за победата. А когато биха могли да бъдат изразени две подобни мнения, толкова противоположни едно на друго, това сякаш ти подсказва, че среща, която наблюдаваме, е наистина доста интригуваща. Надяваме се, че е такава и за вас, уважаеми зрители. Гола на Рикардиньо в 38-та минута за сега остава единствения, но пък доста красив за сметка на това, а ние не трябва да подценяваме факта, че днешните гости вкараха във всички матчове тази година и само Левски, ЦСКА и Лудогорец са реализирали повече от 9-те победения на белите, откакто започна 2024 година, така че не отписвайте Славия, а ние ще проверим дали Левски ще продължи да радва своите фенове с играта, която демонстрираме през първата част, начало на второто по време. Графичното потвърждение на единствения гол в матча Рикардиньо, 38 минута. Без промени в двете стартови денесеторки, за Левски на игрището с Пламен Андреев, Патрик Габриел Галчев, Кристиан Димитров, Кенен Вандеркап и Цунами. Асистенция за Патрик Мисович от полузащитата, до него там са Карл Сухене, доста офанзивна роля и за Джавата Елджемили. Напред Рикардиньо, по крилата са Евертон Бава и Марин Петков. За Славия пази Светослав Вуцов, за защита от ляво надясно са Вентислав Керчев, Виктор Генев, Велки Еленкович и Ертан Томбак, чук до Данил Мартинов и Иван Мичев са халфове. Напред е старателния днес Владимир Николов, а по фланговете Емил Стоев и Тони Тасев. За триенека Владимир Николов, докосато от Кристиан Димитров, много ключова изява от бившия футболист.
Борис Напотов Пловдив. Само че Емил Мартинов с нов шанс за центриране. Владимир Николов задържа Кристиян Димитров и отсъдено нарушение на Тарана Славия. Доста проблеми не създава на Кристиян Димитров. Ако говорим за битка между Николов и някой от централните защитници, то доста по-лоши случая не е тази с Кристиян Димитров. По-малко работа сякаш за Кенен Вандеркап. Хубав пробив от човек от Левски. За пореден път Джават Елджимири на добра скорост с Стоков Краканов. Беше спряван Емил Мартинов с велик колектор подаване. Емил Стоев чака подкрепата на Тони Тасев. Стреля обаче Стоев! Аут! Ертан Турбак беше човек, озовал се на стрелкова позиция. Нямаше за кога вече да продължи да чака Тони Тасев за успоредно подаване. И в крайна сметка стреля, макар че визата на Тони Тасев е друга. Играч на 88, както виждаме от реакцията на вече предпоследното повторение. Очакваше подаването, но пак стреляне точно. Още един елемент, който не трябва да подценяваме от тима на Славия, че срещу топ 6 белите имат повече точки като гост, отколкото като домакин. Точките са солидните 5, без да броим днешната визита. Но това са 5 точки като гост от 4 гостувания. Победа в Разград, равенство на стадион Българска армия и в Бистрица. До дома само една точка. А това едва не е чак толкова случайно. Нещо в стила на белите, нещо в техните контратаки и в начина, по който Славия може да играе в защита. Печелиш точки по-скоро, когато е аутсайдер, отколкото когато е дома, и мнозина очаква, че е по-логично да вземе точките. Особено представането в Разград беше зашеметяващо в един от първите мачове на Затомир Загорчич след завръщането му на чело от има от Овчи Курбъл. Трети престой за Заги, както го наричат белите фенове. Леко спречкване между него и привържите на Славия в матча на Локомотив Пловдив. Оказва се, че това е било недоразумение. Дълга топка за Владимир Николов. Освобождава се от Келян Вандерка. Владимир Николов. Стреля Владимир Николов. Посъкрати му се ъгъла. Понамали се и да стана труден. Предвид и позицията, която Пламен Андреев беше взел. Ами ето, че и Келян Вандерка вече има проблеми с Николов. Успя да се откупне. Успя да мине зад Келия Вандеркап, просто не успя да избяга от него Владимир Николов. Тъч, който Галчев вече хвърли за Марин Петков. Изключително енергично изглежда двамата, когато се върнат на един фланг, изчистване от Еленкович. Сякаш, ай, разбираемо, но комбинацията Галчев-Петков е по-ефективна от Галчев-Евертон. Рикардини пада на тревата, Мислович топката отиде на неудобния му десен крак. Така че видяхме един убедителен изстрел от Мислович с левия през първата част. Мартинов. Добър момент на паса за Ертан Турбак, той за Емил Стоев. Достатъчно опасни футболисти на пейката на Славия. Като Роберто Райчев, Мартин Сураков, Ерол Дост. Съжалявам Владимир Николов за удара, но наистина момента, в който той стреля, не предвещаваше попадение. Решение на Емил Стоев и жълт картон за офанзивния футболист на Славия. Трето официално предупреждение с футболист бяло, доста роста шпагат от Стоев. Това влизане отиде в глезена на цунами. Някои биха казали, че тук може да се спори и за червен картон, което на малко степен би изглеждало пресилено. Трето официално предупреждение за Емил Стоев, т.е. четвърто официално предупреждение за Емил Стоев за първенство. Той няма картон за купата, така че за сега е застрашен от наказание.
Само че това не важи за Емил Стоев, а за Емил Мартинов, който ще пропусне следващия матч на Славия за първенство. Бандакап. Пламен Андреев, Емил Стоев е близо, Андреев не рискува. Кофи беше критичен към защитата, но има за какво да бъде оптимист старши треньора на Левски. Сините имат само 3 допуснати гола повече от Лудогорец. И показателят им в никакъв случай не е притеснителен. Дори напротив, 16 попадения за 25 пълни срещи, плюс повече от половината от днешната. Естествено, старши треньорите винаги искат още по-добро представяне от това, което виждат. В подобна насока говори за Томир Загорчич, който каза всички голове, които допускаме, или почти всички, дойдоха от наши грешки. Ето още един обединяващ мотив за Загорчич и Костов. Освен че знаят как да извличат добро представяне от своя тим. Томбак, остра топка, Кристиан Димитров я избива, Цунами е притиснат от Емил Стоев, тук за Левски. Няма по-добър уикенд за фен на Левски, вероятно този, който ще започне с присъствие на стадион Георги Аспарухов и победа в късния петъчен матч в Т5 лига. Дълга топка за Тони Тасев. Патрик Габриел Галчев със солидно заставане. По-опитен от него е Тони Тасев, но Галчев се справя. Изритва нов Венцислав Керчев, който е на път да загуби от Марин Петков. Мислович, много висок отскок от Чумдо. Поздравления за полузащитника. Когато и да попитате от Академията на Славя, ще ви кажа, че Чумдо е възхитителен талант. Много агресивен Керчев във въздуха. Охене. Точно подаване от скорошния играч на Хебър, въпреки някои неточности през първата част. Рикардиньо с гърди. Силен матч за Рикардиньо, нарушение на Чумдо. Използва и ръцете си, макар че посегна да играе чисто с крака срещу Мисович. Който вече владее топката е в игра, пак е Габриел Галчев за Кристиан Димитров. Нарушение на Емил Мартинов. Два картона получи Славия през първата част за оспорване на съдийски решения. Евертон. Цунами. Е в наказателното поле. Джавате от Емили владее подаване, което отива в ръцете на Светослав Вуцов. Минчев. Много е важно как ще увладее, ще се завърти Иван Минчев, препънат от Карл Сухене. Явно Николай Костов от една страна не е доволен от представянето на Карл Сухене, от друга може и физическото състояние на Охене да не е оптимално, защото за малко Асен Чендиров ще замени синята осмица. Кристиан Димитров във въздуха, Тони Тасев евентуално тук ще търси отбита топка след удара на Емил Стоев, аут. Още една ситуация за Славия при удар от десния фланг от опасна зона, което ще накара феновете на Левски да се запитат къде е Цунами. Смяната на Карл Сухене вече е заявена, Асен Чендиров търпение да се появи на игрището, за да изиграе своя матч номер 39 под ръководството на Николай Костов. Не всичките обаче за Левски. Българин стана много в бой, когато Костов е бил треньор, изненадващо за феновете на сините. Велизар Димитров, но очевидно нито един от тях не е на Герена. Всичките са в Украина. Пламен Андреев вече е с 30, Чендиров с
29, т.е. чисто като брой мачове, Чендъров е най-добре познатия полеви футболист за Николай Косов и тъмсяща си на селекция. Владимир Николов получава, някой от феновете на Левски претендира за засада, играе намо в рамо от Вандеркам, трудно. Това ще отгърне първоначалното решение на Гиджиенов, само че Славя си върши притежанието. Тубак за Владимир Николов, много силен във въздуха за пореден път е Кристиян Димитров, знаем това негово качество. Минчев връзка на Генев. Също Рикардиньо, после оказа, че има засада на бразилеца. Кристиян Димитров, вероятно ще върне на Пламен Андреев, прави го. Владява Евертон, спрям от Велко Янекович. Един от петимата младежки национали в състава на Славия Еленкович. За актуални младежки национали. А малко след първото прекъсване Николай Косов ще използва и второто. Хоакин Фернандес ще заменя Кристиян Димитров. Добър пробив по фланга. Марин Петков, Сенови Косов на Джавате Оджимири, удар на Джавате Оджимири, корнер за Левски. Отдавна сините не се изпълнява Лилгов удар. 19-та минута беше последния. Да видим дали през втората част отбора на Николай Косов ще бъде толкова екстравагантен, а и в немалка степен опасен при стандартните ситуации. 5-0 се уитулири, споменахме четвъртия за Левски беше още 19-та минута. А това няма да е в удар, защото Марин Петков оцели свой съотборник. Кристиян Димитров официално вече напуска терена. Много коректно отиде до най-близката точка, от която да напусне игрището, въпреки че неговият тим води в резултати и можеше да позабави подновяването Кристиян Димитров. До края се очаква да играе Хоакин Фернандес, ако не стане жертва на червен картон или двойна смяна, това на което сигурно се надява Николай Косов да не се реализира като сценарий. Хоакин Фернандес беше титуляра в контролата срещу Спорти Своге, когато играва в двойка с Келиан Вандеркам. Тази двойка ще бъде налична и сега. Става въпроса защо Кристиян Димитров е напуснал игрището. Недоволен от него ли е Николай Костов или става дума за здравословен проблем. Тони Тасев. С левия крак. Високо полетя топката. Стигна. Попълно да си има и засада. Споменахме офанзивните опции пред Златомир Загорчич и той ще използва някои от тях, докато ние гледаме повторение на засадата. Славя ще стане малко по-офанзивен отбор след промените, защото един за мен ще е Емил Мартинов. И ако приемем, че неговия замесък по защитата ще е Иван Минчев, то малко пред него ще действа Ерол Дост. Топка за Владимир Николов. Подхлъзна се Владимир Николов. Аут. Има и засада.
Случва се, но ако нямаше засада, не трябваше да се случва сега, Владимир Николов. Днес обаче засадите правят така, че значителни моменти от двубоя да нямат стойност. И сега да видим. Сураков на фланга ли ще отиде? Да, насочва се към позицията на Емил Стоев. А Славия, съвсем спокойно можем да кажем, ще изиграе в система на игра 4-1-4-1 с Чунгдо зад Емил Мартинов и Иван Минчев, гледайки сегашното разположение на белите по игрището. Златомир Загочич за пореден път е смел, той знае как се печели на Герена. Може ли да го направи за пети пореден път? Ако направи 2-1, ще и за пети пореден път с този резултат. Проблема на Славия, че Левски беше без отпуснат гол 434 минути преди днешната среща, което означава, че си са на секунди от 500. Кумано вкара в Благоевград от Пирин срещу Левски. От тогава никой не успял, това беше първия матч за годината на Левски и Пирин в ФБ Лига. Влизане от Чунгдо. Получава ли жълт картон Чунгдо? Не. Доста остро и в гръб срещу Елджимили. Двамата си има закачка от по-рано. Нямаше да влезе толкова остро, кучевател Джимили го не го беше избутал. Сигурност тук Николай Костов поиска картон за Чунгдо. Решение на Рикардино срещу Генев. Иронични аплодисменти от футболистите на Славия. Дълга топка, която стига до своя адресат, Сураков. Вече наказа отгоре в Разград Мартин Сураков. Част от младежките национали победили Полша беше Сураков. Заедно с Роберто Райчев, Кристиан Стоянов, Чунгдо и Велко Еленкович, Владимир Николов. Аут или корнер? Аут. Усилия хвърля Владимир Николов. Ново движение, може би се поизмори. План Андреев, Асенчен Дъров. Прекара топката през краката на Иван Минчев, но я дава на Славия. Белите изпълниха тъча си. Иван Минчев за Чунгдо. Той е в наказателното поле. Опитва дрива от Чунгдо, но успява. Контратака за Левски. Добра скорост от Чандъров. Еро доста има, за да му влезе. Само че Чандъров елиминира няколко опоненти. Има ли засада на Тони Тасев? Да. Но това е добра визия и интересен пас. Било то неовладян от Тони Тасев, който е в нередовна позиция. И да, Славия губи с 0-1 на стадион Георги Спъръхов. Но от Славия за пореден път се виждат много интригуващи действия по игрището и много смелост, опит за футбол, които в немалки периоди, изобщо в представянето на Славия, е и доста ефективен. Да не говорим, че само Лудогорец има повече победи от Славия, а Стоян Георгия Спъръхов за първенство. Генев. Можеше веднага да изрица топката, но Генев има опит в притежанието. Играва и в по-офанзивна роля в своята юношеска кариера.
Минчев с хубава топка за Мартин Сураков. Кичеров не е дал сигнал, Сураков карва и сега вече има засада. Получи се абсурдна ситуация, в която всички знаеха, че играта ще бъде спряна, но официално тя не беше спряна. Има ли засада обаче на Иван Минчев? Сигнал нямаше. Лек риск от футболистите на Левски. Риск ще е, ако те не са били сигурни за садата на Минчев, но те трябва да са били, щом спряха да играят. Да кажем, че страничният съдия вдигна флага, но и главният трябва да даде сигнал, за да бъде играта официално спряна. Засадата е потвърдена. Още една рискова топка в полузащитата. Чандуров е ударен. Сураков и Тони Тасов пресират Пламен Андреев. Рикардиньо срещу Ерол Дост. После Владимир Николов срещу Хоакин Фернандес. Добой на битката. Левски надиграва на физиката с притежание на топката. Великолепен пас за Джевата Ел Джимили. Шанс за Левски, удар на Джимили. Той е блокиран. Галчев, Буцов излиза и увага центрирането на Патрик Габриел Галчев. Веднага пуска подаване напред. Вандеркап уцелва Тони Тасев. Има игра с ръка на Тасев. Нарушението е в полза, а не срещу Левски. Движение на топката. Галчев за Ел Джимили. Може да се поспори дали Джевата Ел Джимили не е най-добрият играч в синьо днес. Чунго. Тумбак. И още на Черно море намира Чунго. Минути на футболно спокойствие ми дава възможност да си говорим и за преминалата среща между Левски като клуб, имам предвид, и главният спонсор, а това е отново шанс пред Джевата Ел Джимили. Много хубав поглед от Патрик Мисович. И да, някои от неговите асистенции за момент изглежда като пас на крак и последва удар от дистанция, дори извън наказателното поле. Мнозина ще подценят подобна асистенция. Очевидно Мисович има визия за играта. Обратно на срещата между Левски и главния спонсор. На нея са коментирани условията по новия договор между двете страни. Споменава се сума към момента от 5 милиона евро, 5 милиона лева на година. Сумата, която към момента Левски получава. Още една новина от лагера на столичание и пътуването на асистент треньора Красимир Петров в чужбина, за да гледа футболисти около лятната селекция. А Гиджинов доста пунктуален в ситуацията. Пълни 70 минути. Втората част Славия въде топката повече от Левски, разликата обаче е минимална. 55 на 45, а и белите отстъпват в резултата. Мари Петков настъпва с топка в крака. Още един хубав финт от Мари Петков. Нов опитва да стреля. Блокиране. Искаше по-динамично движение от своите съотборници Мари Петков. И може би по-ранен старт от Рикардиньо за евентуално извеждащо подаване. Ето в такива моменти Славия ще трупа притежание, защото топката е в централните бранители на белите и Левски няма необходимост от това да ги пресира. Още един дълъг пас за Владимир Николов. Келян Вандеркап, корнер. Първи за Славия. Аз съм Анко Исак Соле. Ще влиза на игрището. Дарк
Сасъски, Мартин Кушев, Златомир Заглочич, всеки един от тримата има какво да каже на Соле. За мен ще бъде Чумдо. Да видим при какъв резултат. Ние видяхме какво прави Лески от корнери. Кой знае какво ще направи Славия. Топката отива към Велко Еленкович. Много трудна за контрол от Велко Еленкович. Чумдо. Сураков. Добър финт на Мадока. Сураков е дуал от линията с левия крак. Търси подаване, което е пресечено от Мислович. Абсолютно случайен пас, наточен от Велко Еленкович за Артан Томбак. И спокойствие от Славия, Светослав Вуцов. Асимир Фадига пък е привикан да се съвлече по екип от Николай Костов. Което може и да означава излизане на Мисович или пък Ел Джемили. Особено ако герой в нашия материал в студията ни програма преди матча, Джават Ел Джемили вече е натрупал умора. Разбира се, има и други опции. Да бъде заменен някой от фланговите футболисти и Ел Джемили да отиде като крило. Иван Мичев се опитва да задържи Асен Чандъров, не успя да го спре. Сега нарушението е върнато. Фалш от Чандъров категорично имаше и Иван Мичев много се постара да го извърши. Борбеност от Асен Чандъров. И от кого ли не друг. Първи път, втори път Мичев прави нарушение. Повлия на баланса на Чандъров. Чумдо вече извън игрището, на него е Исак Соле. Трета смяна за Славия след включванията на Ерол Дост и Мартин Сураков. Особено това на Сураков се оказва доста ползотворно. А не само Фадига. Едно, две, три, Билал Бари. Вероятно ще скандира след малко стадион Георги Аспарухов. И това вече се случва. Сините, топка, която отива в ръцете на Светослав Вуцов. Бърза Вуцов да подави играта. Много добър пас за Тони Тасев. Да, подаването е неточно, но динамиката, визията, зоната, в която топката отиде, беше подобаваща. А ще остане фермата и леска сами да посрещнат Билал Бари. Днешният гол майстор Евертон Бала също напуска игрището. ...565 дни беше паузата за Билал Бари. Всичко това до контролата също спортист Своге на 23 март. Възможно за Мартин Сураков, той търси подаване. Владимир Николов, топката не премина гол линията, но естествено, че има засада. Кога ли обаче белите ще избягат по подобен начин в редовна позиция? Има засада. Но дали тя е на Мартин Сураков, защото Владимир Николов беше в нередовна позиция, но и тук при паса на Сураков към Владимир Николов може би също имаше засада. Ако засадата на Сураков е спорна, то тази на Владимир Николов я имаше. Билал Бари с
първо точно отиграване за Марин Петков с левия крак. Марин Петков като силен по принцип, опита подаване с десния. Тони Тасев тъч, но той е за Славия. Емблемата на Левски за втори път подхлъзва играч на Славия. Перифразираме, от дома и по-да помага, за да поднови съперник играта по-бавно. Йоабари пресира. На 26 години е мароканеца. Вкара 3 гола за Монтана, които годиха Левски да го вземе. Келиан Вандеркап. Припомняме, че при последва жълт картон Келиан Вандеркап ще пропусне гостуването в Разград. Че има матч за Ланс била Бари, отбор, който тази година беше в шампионската лига, но по времето на Бари не беше. Това е четвърти различен сезон, в който Бари играе за сините. Рекордът му до момента е през сезон 21-22, когато вкара 6 пъти. Конкретно говорим за Ем5 лига. А Тони Тасев ще се опита да страши Павел Андреев. Удар на Тони Тасев и брилянтно спасяване на Пламен Андреев. То беше пред голнията, така че играта продължава. Комплименти и за Тони Тасев и за Пламен Андреев. Това е по някога вратаря на Левски. Може да трябва да се наложи веднъж, но това ще е в много ключов момент. Втори точен се пак за Берни. Нокна атака Сураков. Изстрел на Сураков е точен. Славия създаде достатъчно, но Славия не успява да вкара. Исак Соле с великолепно подаване, много хубав контрол от Мартин Сураков за повеждане на топката. Пламен Андреев е на тревата. Дали се удари при приземяването, Пламен Андреев, много трудно спасяване. Посегна с две ръце към топката, с една можеше и да не е достатъчно устойчив. Разбира се, когато посегнеш с две ръце, намаляваш част от топсега си. По-далеч може да пипнеш, ако посегнеш с една ръка. Куентин Зеедорф в игра на мястото на Венцислав Керчев. Тони Тасев е заменен от Роберто Райчев. Свежест търси за Томир Загорчич. Куентин, племенник на Кванан Зеедорф. Златното момче на Славия Тони Тасев с 8 гола, но всичките вкарани. Вовче купил. Пет при гол майсторите е Тони Тасев. Но сред последните, когато говорим за гостувания. Но ако Тони Тасев вкарва в всяко домакинство и в нито едно гостуване, феновете на Славия пак ще са доволни от него и ще има защо. Много упорен футболист и много ефективен. Топката стига до Вуцов. А Славия показва, че може да пита и натиск на Сльога Геспарухов. Куентин Зеедорф. Подаване от нидерландеца за Иван Минчев. Визията на Минчев е достатъчно добра, за да даде точен пас към Ертан. Това Владимир Николов очаква пас. То отива към Роберто Райчев. Играта с глава не е най-силното качество на младежкия национал, а и положението беше доста сложно. Много далеч от вратата беше младежкия национал. Макар на 18, той вече има 2 гола в ЕБФ лига. Един минали, един този сезон. Близо до подобрение в конкретен и то важен елемент за Левски този сезон. Домакински точки в редовния сезон. Не броим матч с ЦСКА, който предстои
по-следващия кръг. Говорим за мача на стадион Георгиос Спарухов. В 14 домакинства тук през миналия сезон Левски взе 30 точки. Сега може да вземе 29-та си при още един мач, който ще има у дома на собствения си стадион. Тоест, точките могат да скочат до 32. Да, подобрението е малко, 2 точки, но си е подобрение. Пари препорен от Виктор Генев. Еленко и за Тумбак. Добра комбинация от Славия. До какво ще доведе? До фудър в полза на белите. По-малко от 8 пълни минути до края на редовно време. Лъговиудър изпълнен с левия крак. Келия Вандеркап знаеше, че топката отива аут и остави да излезе. Затоми Загочи се обърна към своите помощници да попита, не беше ли корнер това, но много по-близо беше Келия Вандеркап. А каква по-добра компания за победа на любимия ти отбор, гледайки дори отстрани като наказан, отколкото роденото си детенце. В Панама говорят, че за все Кордоба е време да направи следваща стъпка. Качеството в представането му прави така, че фермата на Левски да искат той да остане, знаеки обаче, че негова продажба ще е важен финансов приход. Седор. Соле за Генев и пак Исак Соле. Търпелив Левски в края. Агресивен Славия с дълго топ към Ертан Тумбак. Тъч. Числят 6-та минута нататък, говорим за над 500 минути без допуснат гол за Левски в ФБ Лига. При чиста мрежа днес те ще станат 524. Това са почти 6 пълни мача. И 16-18 точки през новата година. Просто резултатът трябва да бъде удържан. Зедорф. Освежи се левия фланг с Зедорф и Райчев. Сураков. Иван Минчев. Няма решение на Минчев. Зедорф центрира. Хоакин Фернандес изби. Асими Фадига. Друго влизане от Асими Фадига. Изгонен в първия мач на жезлата отбора беше Фадига. Тук се разминава без официално предупреждение. И не просто беше изгонен, а в 23-та минута. Своите способности. Минчев изстрел на Иван Минчев. Лесно спасяване за Пламен Андреев. Малко остава до края. Родос с подаването за Минчев. От които познават кариерата Иван Минчев, знаят, че той може да вкара от подобна зона и не е прекалено вантилистично настроена, просто знае способностите си. Няма решение на Еленкович, което въпреки на трупаните дължения в началото на матча, след това играе доста чисто. Исак Соле.
Велко Еленкович. Галчев трябва да е категоричен. Исак Соле. Фадига. Изчистване от Цунами. За момент Ел Джимили се оказва отляво на Цунами, а не пред него. Еро доста. Висока топка, тялото има към наказателното поле, но прехвърля всички в него и стига до Куентин Зайдов, който един един с Галчев. Връща за Исак Соле. Чистване от Вандеркап. За сега и той и Марин Петков се отрывават без картон, който да ги извади от гостуването в Разград. А след това има и матч ЦСКА. Казано. Джимили. Натиск от белите. Виктор Генев отива в наказателното поле. Трябва да бъдат внимателни домакините. Сураков срещу Чантаров. Билал Бари беше зад центъра. За сега нямаше как да има. Квентин Зайдов с ново разочароващо подаване. Двама сини паднаха. Галчев и Кене Вандеркап с хващания. Една среща без чиста мрежа за белите от откриващия матч за годината от Томир Загорчич. И неговият тим са неутрализирали съперника до степен да не вкарат гол. Головете липсата на чиста мрежа от вече 12 гостувания насам. Визицата в Търново в първия кръг. Слава играе силно, но допуска голове, които затрудняват срещите. Столичани. Днешния гол беше много красиво изпълнение на Рикардиньо. Скоро ще научим и добавеното време. Отнета топка от Марин Петков. Марин Петков забива Албари. Прибира топката Бари. Стреля мароканеца и стрела му е блокиран. Минчев. Категоричен е Чандаров. Няма нарушение на когото и да е от двамата, защото и двамата изявиха подобни претенции. Марин Петков. Също може да гласувате на сайта GOG.BG за играч на матча. Марин Петков и Джевата Елджимили са сред претендентите. 4 добавени минути. Исак Соле отнема на Марин Петков и Славия се опитва да контратакува. Цял матч за Владимир Николов. Много усилия хвърли. Паса му е точен. Мартин Сораков срещу Патрик Габриел Галчев. Галчев го изпреварва. Много ключова изява на Галчев. А стадион Георгия Спарухов отново ще подкрепи облечените в сино на игрището. Исак Соле. Тък Залески. Хвърлен. Славия трябва моментално да се върне притежанието, но не го прави Джават Елджимили. Също Виктор Генев е Джават Елджимили. Добри финтове на Джават Елджимили. Удар на Елджимили неточен. Надеждите на Славия остават. Имала засада. Също това по-скоро беше отсъждане за аут. С натрупана умора в краката за Джават Елджимили беше трудно да контролира изстрела си. Еродост. Квентин Зайдов също бил Албари. Разбира се стопката мароканеца. Тя стига до Зайдов. Добър финт на Зайдов, само че ще загуби топката. Роберто Райчев извършва нарушение. Сващане и за Мислович. Се справи Квентин Зайдорф. Мисля, че се изправя.
Славия допусна 7 гола от началото на годината. ЦСКА е само с 2, но Лудогорец и Левски имат по един. С тази разлика, че сините са на прага да изиграят пълен 6-ти матч. Първи спрямо конкурентите в топ 4. Засада на Бари. Последни секунди, в които Славия да търси изравнителния гол. Топката е отбита от футболист в синьо воле, което отива в краката на футболист на Славия след избиването на Пламен Андреев. Още една добра изява за Андреев и неговия принос за победата на Левски също ще е значителен днес. Не случайно сините привърженици скандират името на Пламен Андреев, а не на някого друг. Роберто Райчев отиграва с глава. Роберто Райчев не намира съборник. Марин Петков, контратака за Левски, много уморен е Марин Петков. Доста минути игра и също Полша, разбира се, и великолепният гол, който вкара, се оказа победен. Зедор. Еленкович. Също Аслими Фадига. Еленкович смени посоката. Подаване за Иван Минчев. Рикошет при опита на Минчев за подаване. Още една контратака в силно била Бари. Ще има ли Левски с последни спокойни секунди? Квентин Зедор с добър шпагат, но Джовател Джимири все още бъде в наказателното поле от Джимири. Марин Петков с десния крак. 2-0 за Левски. Сините са дублират успех и със същия резултат, който постигне Ковчо Купа по-рано през сезона. А Марин Петков излежда като един от най-добрите футболисти в синьо в момента. 20-годишният левскар, готов тук да играе за тази публика, да дава всичко от себе си, да дава голови асистенции, да носи победи. Младежки национал с голямо бъдеще, с неограничен талант и с безрезервна подкрепа от всички привърженици на Левски до един, до последния. Джават Ел Джемили се пребори изключително по-свеши, което и Зедор, но Джават Ел Джемили беше по-настоятелен. А с по-славя си десен крак, Марин Петков стори точно толкова, колкото му трябваше да вкара за 2-0. Двамата бяха с основна роля за победата във Велико Търново, когато Джават Ел Джемили вкара два пъти, а Марин Петков веднъж. И ако не с първото победение беше дело на Рикардиньо, то Марин Петков се разписва в трети пореден матч, в който играе. За 2-0 в Търново, за 1-0 в Полша и за 2-0 на Георги Спарухов. Две победи за Левски с по 2-0 срещу Славия през сезона. Дубъл за сини срещу бели. Геройско представяне от Славия, но много упорит и трудолюбив Левски направи, така че трите точки да са в актива на Николай Костов и неговият тим. Поздравление за Томир Загорчич и за Славия. Те дадоха отпор, дадоха битка, бореха се до последно, но се тръгват без точки. Ние се тръгваме за момента с Леон Георгиев Спарухов, отивайки към нашето коментарно студио. А с малко Георги Никол ще вземе най-интересни за вас интервюта.
победа на Рикардиньо през първата част и на Марин Петков в заключителните минути. Левски победи Славия с 2-0 на стадион Георги Аспарухов. Сините постигнаха и първи успех над белите в собствения си дом от 21 март 2021 година. След като вкара във вратата на Полша, Марин Петков не пропусна да го стори и в вратата на Светослав Вуцов и Славия. В крайна сметка Левски Славия 2-0. С Антон Велков и Емил Петров сме тук в студиото. Тони, сякаш доста по-различно второ по време гледахме, но все пак ефективността на сините е далеч по-добра. Но чувството, че два различни мача гледахме, интерес на истината. Да започнем от там, че може би завършихме на полувремето с това, че Загорчич има да свърши доста работа в съблеканата. Той явно я беше свършил доста добре. Другият въпрос е, че по някой път си го задаваме, особено като треньори, какво толкова трябва да се случи, защото нямаше толкова огромна причина за такова отстъпление от играта и от лицето, което показа Левски през първото полувреме и това, което ни поднесе през второто. Със сигурност в един отбор има неща, които ние не знаеме. Не знаеме състоянието на играчите, не знаеме кой колко може да изкара, но става просто, че разликата от играта през първото време и доминацията на Левски беше тотално отстъпена в полза на Славия. И тук трябва да кажем, че Славия беше агресивна и първото по време, но нямаше тази възможност да си и беше принудена да играе в собственото си наказателно поле и в собствената си половина. Но през второто по време агресивността на Славия се запази, дори мисля, че се повиши. Започнаха да печелят топките и мисля, че оттам дойде и това превъзходство и толкова много създадени положения. Да кажем, че измежду тях имаше достатъчно добри, за да видим гол във вратата на Левски. Емо, на фона на това, което и Тони каза, Славия ли драстично повиши оборотите или пък Левски ги намали, а може би истината да е някъде нещо средно между двете? Ами да, може да кажем, че нещата са 50 на 50, въпреки че така, той като треньор може много по-добре да знае нещата, защо точно това се случва. Поне аз съм го забелязал, че в нашите отбори много често, както и в предния матч го коментирахме, Станислав Генчев го каза, много често отвътре самите футболисти дават инициативата. Когато поведат в резултата, дават инициативата на другия отбор, при положение, че все си мислят, че старши треньорите не искат точно това, защото в крайна сметка почти винаги се случва точно това, което не искаш, а именно като дадеш инициативата на другия отбор да получиш гол почти накрая. Така че си мисля, че не е била това идеята на Николай Костов. Разбира се, това са мои догадки, тъй като отбора на Левски, както видяхме през първото по време, разполага с качествата и с футболистите, които могат да владеят топката непрестанно, да създават положение непрестанно. И за мен беше така голяма изненада начина, по който започнаха второто по време. Разбира се, трябва да отдадем заслуженото и на отбора на Славия, който през цялото второ по време за мен доминираше адски много над състава на Левски. И така бих използвал думата, че Левски се измъкнаха в този матч доста леко, защото ако положенията на Славия, които бяха за мен изключително чисти, бяха влизали едно след друго, ако имаха дори малко късмет в матча, можехме да бъдем свидетели на невероятен обрат и отново статистиката на господин Загорчич да се запази. Тони, сам каза, Славия се пусна в агресивно нападение, особено в последните минути, така доста пресираше очевидно. Всичко или нищо беше въпросът за белите, това обаче им коства втория гол. Ясно е, че няма значение дали ще паднеш с 0 на 1 или с 0 на 2, но това ли е правилният подход по-скоро и наставленията, които един треньор би следвал да даде на своите играчи? Аз мисля, че това е абсолютно правилното поведение. Сега тук на крайния резултат тотално ще покрие клишето, когато не вкарва, ще ти вкара. Нали? То за това се случи, Славя се оголи, да, много празно пространство. Но истината е, че тези рискове са абсолютно оправдани и трябва да кажа, че единственото хубаво в тази ситуация е, че Марин Петков запазва статистиката, но нека да чуем нещо по-интересно. Играчта мача, ще го чуя сега. Марин Петков, страхотна седмица в общи линии изпраща той. Както казах и по-рано, гол във вратата на Полша, който се оказа с цената на победа и 3 точки за българския младежки национален отбор. Гол тази вечер, за да оформи крайния резултат, така че даваме му думата сега, който ще говори в качеството си на играч на мача. На
Здравейте и от мен и колеги, и уважаеми зрители. Тук при нас е играча на днешния двубой Марин Петков, когато първо ще наградя, след това ще поздравя за представянето му. Доста често ти се налага напоследък да даваш интервюта, но това е един комплимент за цялостното ти израстване. Как най-напред видя днешния двубой? Изглеждаше, че доста трудно не ще стигне от трите точки. Здравейте, благодаря за наградата първо. Ами, с оглед на матча и на това, че мисля, че доста малко време имахме чисто като отбор да се съберем точно преди матча, мисля, че имахме само един ден. Мисля, че първото по време стояхме много добре и изпълнявахме това, което нашия тренер изисква от нас. Но така, второто по време и с течение на минутите се поуморихме малко и това се видя и накрая. Но това са нещата от футбола и се радвам, че все пак взехме трите точки. Слави, изненада ли ви по някакъв начин, тъй като през целия двубой се опитваше доста високо по терена да бъде позициониран и да атакува Левски? Ами не мисля, че са ни изненадали. Просто това, което и анализите ни показаха, те играят много нападателен футбол с по-малко подания и доста директен футбол и са може би един от отборите, които могат да победат всеки в това първенство и всеки един мач срещу тях е труден. През второто по време наистина имаше моменти, в които Левски страдаше, но били оценил и проявата на характер, на волята ти, от теб и от твоите съотборници, нещо много важно за успеха на Левски днес. Ами да, мисля, че всички показахме характер и всички искахме тази победа до последния миг. Виждате, в 10-та минута всеки изморен, отнехме топката, направихме атака и завършихме по най-добрия начин. В 7-та минута точно преди да свърши мач. Някои думи за теб, да, напоследък наистина доста често говориш на този въпрос, но чувстваш ли се наистина в така оптимална топ форма, чувстваш ли се като един от лидерите, макар и един от най-малките в Левски? Ами аз и друг път съм казал, мисля, че нашия отбор има доста лидери, не мисля, че аз съм един от лидерите, в смисъл аз съм млад и давам всичко от себе си във всеки един матч и се надявам тези добри, чисто мои резултати да продължат така и всичко да бъде наред. Сега Левски влиза в тази прословута много тежка серия. Победата днес дава ли още повече увереност и какво очакваш така от двубоите, които предстоят най-напред срещу Удогоре само след няколко дни? Ами, надявам се първо да се възстановим по най-добрия начин. Всеки да направи това, което е нужно да направи като професионалист. И се надявам в среда срещу Удогоре да изглеждаме по-свежи, отколкото в края на матча. И се надявам да ги победим. Благодаря, пожелавам успех. Yes. Страхотен начин завърши положението, в което оформи крайния резултат Марин Петков. Тони, което ми направи впечатление, първо, много приятно впечатление думите на Марин Петков и начина, по който много ласкаво се изказа за Славия. Той каза отбор, който може да победи всеки в тази дивизия, говори за характер, говори, ако искаш, дори за това, че нещо, което сме коментирали друг път, един силен колектив, един силен отбор се изгражда тогава, когато трябва да страда заедно. Елевски днес беше принуден в определени периоди да игра на Славия, но в крайна сметка сините измъкнаха положителния резултат, а в такива мачове и характера и този колектив със сигурност се каляват страшно много, съгласен. Тук съм абсолютно съгласен и за да бъде картината пълна, аз мисля, че Славия могат да извадят изключително много позитиви от играта си днес. Естествено, те имат какво да анализират за първото полувреме, но като цяло аз смятам, че Славия игра днес абсолютно 100% от това, което може. Не искам да давам други оценки. Дори ми се струва, че в моментното им състояние и леко се понадскочих в днешния матч. Но само това е начинът да израснеш и да можеш първо да правиш колектив, после да имаш широк състав, в който да си. И трето, че Славия от клубовете, които имахме възможност да кажем, подобни загуби не им тежат на това, на основната цел, за това, за което този клуб работи. Емо, ние имахме възможността, разбира се, докато гледаме втората част, да го изкоментираме накратко, но ефективността ли беше нещото, което липсваше в предни позиции за Славия от една страна и от друга? Не липсваше ли малко или много комбинативността в завършващата фаза? Ами то можем да кажем, че е съвкупност от абсолютно всичко. Първо комбинативност, липса на късмет, бих казал аз. И мисля, че ако не се лъжа, доста от ситуациите бяха пред футболисти, които се защитават предимно. Мисля си, че ако така една или две от ситуациите бяха попаднали на футболисти, които са с по-атакуващи функции, можехме да видим и доста по-добре завършващи удари или така доста по-добра комбинация, която да завърши защо не с гол.
Така че Славия наистина има от какво да бъде доволен през второто полувреме. Разбира се, както каза господин Велков, през първото полувреме ще има какво да се анализира. Сигурен съм, че господин Загорчич ще направи необходимия анализ, но наистина мисля, че днес се получи един доста хубав матч за неутралния зрител. Златомир Загорчич остана на крачка от това да се превърне в едноличен лидер при треньорите, записали най-много победи на Клевски на стадион Георги Аспарухов. Ови, това не се случи днес и Славия отстъпи пред сините. Сега обаче се връщаме на Герена, за да чуем мнението и на наставника на Славия. Продължаваме с отзивите от стадион Георги Аспарухов. Сега при нас е старши треньора на Славия, Златомир Загорчич. Господин Загорчич, Славия поне според мен изглеждаше доста добре днес на стадион Георги Аспарухов. Какво обаче не достигна на вашия тим, за да се поздрави с нещо повече от тази почна загуба? Еми да си вкараме головете и разбира се от другата страна да не пуснаме головете. Нали, може да се разделиме мача на две полувремена, горе-доле си казваме, нали, къде Левски беше през по-голема част на първото полувреме така по-опасен и успя да си отбележи и гола. От другата страна, нали, след на полувремето си говори с футболистите, нали, защо толкова напрежение в този матч. Просто искам да играеме с сърце и да излизаме, да се раздаваме максимално. Това го направихме през второто полувреме. За съжаление, не успяхме да си вкараме гола. Няма да си съжаляваме. Много мачове, нали, загубихме по този начин, говорихме си за някои от грешките и днеска ги направихме, така да се надявам, нали, ако изчистиме тия грешки, които ги правиме най-много в фаза на защита, не говорим само за защита, се говорим за колективно целия отбор, просто нещата ще се получават и това видяхме, нали, през второто полувреме, една страхотна агресия, не знаем, може би на пръсти на една ръка минаването на центъра от Левски. Така да, това е футбол. Просто статистика не показва абсолютно нищо. Кой вкара гола, той печели. Със сигурност този въпрос задавам и на вас, и на други ваши колеги, но тези десетина минути на полувремето, на почивката между двете полувремена, какво точно се опитахте да внушите на вашите играчи, тъй като Славия буквално излезеше по различен начин през второто полувреме и все едно различни 11 излязаха на терена? Просто ги убеждавам през цялото време, кога се прибрах тук, да могат много повече от това, което си показваме и ми се иска да го правят. Сега, нали, накрая, кога влезнах в събликата и казах, не може да се разделиме матча, нали, да се притесняваме и после излизаме да си гоним резултата, така нататък. Това е начинът, по който трябва да се действаме във всеки един матч и по същия начин да изиграеме всеки един матч 90 минути, а не само по едно полувреме. Бихме могли да кажем, че Славия може да извади доста позитиви от този двубой, въпреки загубата. Няма позитивите, на нас са нужни точки. Ние си гониме точки. Просто имаме нужда от точките и това ни е приоритета, да си печелиме мачовете. Не ме интересува, аз им казах срещу кой си играеме. Дали това Лудогорец, ЦСКА, Левски. Не, ние излизаме за всеки мач да печелиме. И последен въпрос. Представянето от днес ще бъде достатъчно за следващия кръг срещу Пирин, Славия да запише по-добър резултат според вас? Дано да повториме, али 90 минути, нали, да изиграеме целия мач срещу Пирин по този начин, който днес направихме вторите 45 минути и мислим да имаме проблеми. Пожелавам ви успех. Мерси много. Всичко добро. Очевидно Златомир Загорчич е точният човек за Славия, най-вече от към влиянието си, което има върху футболистите, което се видя и през второто полувреме. Тони, ясно е, че Левски е примамлив съперника, за да подкажеш повече от 100% от възможностите си, нещо, което и ти спомена. Може ли Славия да пренесе това и в следващите мачове? И всъщност, вижда ли се вече в пълен комплект всичко, което Златомир Загорчич направи, откакто се завърна в играта на Славия? Честно да кажа, не мисля, че може да се пренесе във всеки един матч агресията, която Славия пренася специално срещу противника Левски. Традиционно, да, някъде тези неща се получават и тази традиция с години се потвърждава. И аз съм убеден обаче, че трябва да се хванеме за думите на Загорчич, защото той със сигурност, убеден съм, че той е доволен от една
част от мача, която проведе. Обаче думите за точките са на най-верния съдник, според мен. Един човек, който е доволен до голяма степен и от резултата, разбира се, и от първото по време, което Левски изигра, Николай Костов, даваме му думата сега. Той застава до Георги Ников. Последно мнение от стадион Георги Аспърхов. Тук при нас е треньора на победителите Николай Костов. Господин Костов, честита победа за Левски. Как видяхте двубоя? Изглеждаше така, сякаш до последно трябваше да треперят. Да, да. Точно така. И как видях двубоя? Видях го така, както го видяха всички, може би. Без да говоря за детайлите. Мисля, че през първото време имахме много добра игра. Имахме много добри взаимодействия. Имахме висока преса, държахме противника в неговата половина и започнахме през второто по време. Просто обяснявам това, което е, защото трябва да сме реалисти. През второто по време започнахме да отпадаме физически и се наруши физическия баланс в отбора. Един по един. Евертън Бала, Мислович, Охене, това са между другото и нови играчи. И се наруши този баланс физически в нашия отбор. И тогава, както казах, и започнахме да треперим. Но има го това футбола. Отбора на Славия, ако кажа, че заслужаваше повече, това е истината. Те наистина се бореха. През второто време играха по-добре от нас. Публиката малко се разстрои. Съжалявам за това нещо. Последните впечатления остават най-трайни. А те бяха в полза на Славия. Но победата си е победа. Има такива мачове. Поздравявам отбора за тази победа. Поздравявам и футболистите на Славия и треньора им за добрата игра през второто по време. Заговорихте за физическите проблеми на част от играчите. Да, те са нови за Левски, но колко време според вас още е необходимо, за да могат да държат така високо темпо за по-дълго време в двубоите, тъй като те първо най-важните мачове за Левски? Надявам се още в следващия мач да бъдат по-свежи. Така както и Петков също не беше напълно възстановен. Имахме и други проблеми, за които не искам да говоря. Даже малко силно да говоря, въобще да използвам думата проблем, но имахме си някои неща, с които трябваше да се съобразим. Това е футбола. Между другото, искам да поздравя публиката, която ако не беше днес на матча, ако бяхме без публика, много трудно можехме да победим Славия. Бихте ли се съгласили, че двубой като днешния, развитие на двубоя като днешния каляват така сравнително младия тим на Левски и го подготвят по-добре за предстоящите битки? Да, точно това казах и на нашите играчи след мача. Не трябва да отпускат глава, тъй като те влязаха, че сме разочаровани от това, че сме победили 2-0. Имали сме игри, в които сме по-добри от противника, обаче губим. Мисля, че до тук трябва да спрем даже да разговаряме за този матч. Така се разви матч за нас, че ние спечелихме 3 точки и ги спечелихме доста трудно наистина, за което съжалявам още веднъж, че така игра. Бяхме свикнали да виждаме играчите по-добре да се взаимодействат, да правят по-красиви неща. Ние сме ценители на красивия футбол, но днес във второто по време ние се получи. Нямахме добър контрол на контратаката, нямахме висока преса добра, не контролирахме и дългите подавания, които бяха за защита добре. И това са общи неща, които те първо ще бъдат анализирани. И сега трябва да се починем малко и на свежи глави, да видим какво сме направили правилно и какво неправилно. И последно, казахте преди двубоя, че зависимост от развитието на днешната среща, ще знаете и ще кажете в какво настроение, с какви очаквания ще дойде двубоя с Водогорец, сега какво може да ни кажете. Добре, нека да изчакаме поне 2-3 дни и на пресконференцията преди мача ще кажа как сме, дали сме в добро настроение или имаме някакви предразсъдъци и страхове, може би. Благодаря, пожелавам ви сега. Аз благодаря. На Николай Костов за обективната оценка, която даде след края на срещата. Тони, обобщено, резюмирано съвсем накратко, 6 мача за Левски през пролета, 5 победи в тях, 5 мача без допуснат гол в разстояние на същия този период и всичко това на фона на задаваща се серия мачове с Водогорец, ЦСКА, Черноморе, за което стана въпрос. Изглежда така поне на първо четене, сякаш тази тежка серия за Левски идва в подходящ момент, съгласен? Ами ако 100% се довериме на Николай Костов, че през второто по време толкова рано са ги напуснали силите, значи не е в много подходящ
момент, но нали, точно си задаваме въпроса, че точно по това време на сезона трябва да влизаш в най-оптималната си във формата, в която си. И аз твърдя, и това вече е проблем, който в българския футбол съществува за всички отбори, че когато инвестираш силите, които Левски направи през първото полувреме, защото инвестира страшно много енергия, нали? Това, когато Левски може да го инвестира по същия начин и през второто полувреме, тогава можем да кажем, че този отбор е във форма, защото малко нетипично звучи по това време на годината да си изморен на полувремето, да кажем. Не е окей. Хареса ми Николай Костов, когато каза, нека да мина 2-3 дни на пресконференцията преди мача с Лудогорец, ще ви кажа какво настроение сме. Да. Настроението е приповдигнато от гледна точка на резултатите, няма как да бъде друго. Яче, още нещо положително емо за Левски днес, освен сухата мрежа, освен трите точки и двете попадения, появата в игра на Билал Бари след около година и половина прекъсване, наистина страхотен ден за самия Билал Бари, за феновете на Левски, които го подкрепят, и не на последно място много силните изяви, конкретно през второто време на Пламен Андреев. Съгласен си? Разбира се, напълно съм съгласен и с двете неща, които каза. Да поздравим Билал Бари след, без значение каква контузия си имал, една седмица, две седмици, няма никакво значение. Аз смея да твърдя, че имам доста така горчив опит с тези неща и много добре знам колко е трудно да се завърнеш след... Няма никакво значение каква контузия си имал. Изключително трудно е да влезеш в ритъм и изключително много усилия изисква. Реално ти работиш два пъти повече от футболистите, които са здрави. Така че година и половина изключително много време. Поздравления за Билал Бари. Аз съм сигурен, че той ще възвърне своята футболна форма и ще радва отново феновете на Левски. За Пламен Андреев, аз така и зад кадър казах, че за мен лично днес играчът на мача трябва да бъде той. Макар положенията, които се откриха пред Славия, повечето от тях да бяха в неговия обсек. Разбира се, това не трябва да... Така да... Това не отнема от добрата му работа. Разбира се, не отнема от добрата му работа. Още повече, той е млад вратар, който допусна немалко грешки. Беше доста критикуван и от фенове на Левски, и от така неутрални фенове. Така че, когато такъв млад играч направи добър матч, според мен трябва да му се отдаде кредит. Съгласен съм. Завършваме темата изобщо покрай този матч и за днешния ден с резултатите, които се получиха в първите три двубоя от 26-я кръг в FBET Лига. След това ще проверим и какви промени поне към момента настъпиха във временното класиране. Не може да се оплачем и от гледна точка на футбол, и от гледна точка на попаденията в трите матча, които се изиграха днес. Пирин спечели с 2-1 срещу Етър. Много важна крачка за тима на Александър Бабич в вярната посока. Арда и Крумовград не излъчиха победител. Двата гола в тази среща паднаха още до почивката. Равенство 1-1. Левски отбеляза по един гол в рамките на двете полувремена за крайното 2-0 срещу Славия. По отношение на утре отново имаме порция от три мача. Стартираме във Враца, където Ботев ще приеме Хебър. Оттам насетне местим се към Пловдив за един от ключовите мачове в кръга. Локомотив Пловдив срещу Лудогорец. След това друг Локомотив, само че този столичния се изправя срещу ЦСКА в другото голямо столично дерби в този футболен уикенд в неделя. Ботев Пловдив приема Черноморе в още един непредсказуем матч и ЦСКА 1948 е домакин на Берое. Що се отнася до класирането, положението там е следното. Левски вече е с 51 точки на 3 по-малко от Черноморе и ЦСКА, разбира се, преди моряците и армейците да са изиграли своите мачове. Този кръг Арда и Крумовград запазиха своите позиции, съответно 7 и 8 място, вече 36 точки за двата отбора. Пирин е на 14-та позиция с 25 точки, а Етър си остава последен с едва 10. Маркирах просто позициите на тимовете, които бяха заместни в акция днес. Помним набързо и въпроса в нашата игра. Може да отговаряте на него до неделя, последния матч от кръга. Колко на брой са шампионатните победи на Славия над Левски на стадион Георги Аспарухов? Ако днес бяхме видели една такава, трябваше да преорганизираме отговора, но пък той си остава в първоначалния си вариант. Така че отговорите на сайта GONG.BG. Благодарим ви, господа, за това, че ни правихте компания. Винаги е удоволствие. И ние благодарим за вашето настроение и